Здравейте, приятели! Как е настроението при вас? Намираме се тук, тук е Южния парк, голямо настроение и представяме на косплей като друг. Как е настроението при тебе? Идеално. Както винаги казвам. Кой е косплей? Разкажи малко повече за него. Моя косплей е Паладин от Лол, с Джаджмент сета, който е правен по арта, не от самата игра. Има скейт. А ти играеш в Лол? Кой ти любимия герой? Да, да. Модел на едно игре за баунчета, обаче на едно игра Мирана. Какво ти спорвам? Много информация за мен, аз не го казвам. Не помня, в смисъл аз ходим с бито 6 години. Значи си на лоб. Имаме повече от 20 години. Да, обича събитие. Добре, какво ще кажеш за идващото събитие? Нека така да кажем малко. Центрирано, така да покажем, тук е шатрата на Game Evolution, тук има и геймери. Какво ще кажеш? Нищо, вижда се всичко, спокойно. Така че голямо настроение днеска, геймерите се радват. Така че, какво ще кажеш за това събитие? Ти знаеш ли за него? Да, очаквам да има доста хора, очаквам да е голям. А ще косплействаш ли? Надявам се да мога да го посетя и най-вероятно ще си взема ордена. Добър. И ще съм с него може би. Така, нека кажем 9-10 месец. Какво ще кажа за всички косплей? Просто да дойдат и да енджойнат. А всички фенове? Просто да отиде много. Благодаря и да продължаваш същия дух и през полувремето. Как си края лято? Въобще не. Няма как, трябва да се правят костюми. Те пак просто е. Това е един събитие за мен. Голямо настроение. Когато си на събитие, голямо настроение си, когато видиш косплей и всичко много видиш как хората се развиват. Така е, да. По принцип това беше първият костюм, който започнах да си правя сама. Сериозно? И да, ходих на шивач. Така че много от нещата в момента не ми харесват. След като вече минаха 4 години, мога да кажа, че колкото повече правиш, толкова по-добър ставаш. Така че, кой искаш да поздравиш? Кой искаш да поздравиш? Искам да поздравя себе си, че не се отказвам. Някой друг? Може би Кико. Здрасти, Кико. Ей! Здрав. Дявам се бъл. Супер мега дома да се, там ще видиш видеото. Там ще видят всички, които обичате настроението. Елате. Елате на 9-10 септември. Game Evolution! Еволюцията от към гейминга започва. А вие готови ли сте? Клево. О, да.